Глупавият чорбаджия. Бедният хитър Петър често казвал: да ми паднат от някъде 10 жълтици, ще има и аз да живея и на суромасите да дам. Ами ако са по-малко, попитали го. Ако са по-малко, няма да си ги погледна. Засмивал се той. Веднъж един чорбаджия решил да се пошегува и тигнал в пояса на Петъра 7 жълтици. Минало ден, минали 2, Петър не се обаждал, нито се похвалил на някого. Мълчал си. Чорбаджията започнал да се тревожи за жълтиците си. На третия ден, рано сутринта, той се изправил пред Петровата къща, потропал и извикал: какво има? Показал се още сънен Петър, но като видял чорбаджията, поокашлял се и го поканил да влезе. Не ти идвам на гостия да ми върнеш 9 жълтици, казал троснато сърдития чорбаджия. За какви жълтици бълнуваш? Престорил се на изненадан Петър и го доядяло, че чорбаджията иска 2 жълтици повече. Жълтиците, дето ти ги пуснах оня ден в пояса. Колко жълтици си ми пуснал? 9, настоял чорбаджията. Вярно, аз намерих в пояса си жълтици, но те не бяха 9, а 10. Значи друг някой ми ги е пуснал. Нарочно излагал Петър да ядоса още повече чорбаджията. Слушай, Петре, не ми е до шеги. Може да съм сбъркал, а вместо 9 съм отброил и съм пуснал 10. Но ти, ако не ми върнеш още сега жълтиците, ще те отведа на съд. Скръснал зъби чорбаджията. Пеш и кърпен на съд не излизам, казал Петър. Ако ми изпратиш най-хубавото си магаре и нови дрехи, веднага ще дойда. Наивният чорбаджия се съгласил. Още същия ден, пременен с нови дрехи, Петър яхнал най-яркото чорбаджийско магаре и отишъл в града при съдията. Съдиятът бил Настрадин ходжа. Той погледнал чорбаджията, огледал Петър и ги запитал: за какво спорите? Ходжа, започна да се оплаква чорбаджията. Където седнеш и където станеш, Петър казваше, че ако му паднали от невиделица 10 жълтици, щял да живее богато и на суромасите да дава. Ако са по-малко жълтиците, нямало да ги погледне. Аз реших да се пошегувам с него. Преди няколко дни, без да усети той, пуснах в пояса му 9 жълтици. Тази заран отидох да си ги искам, а той не ми ги дава. Ходжа, аз намерих в пояса си не 9, а 10 жълтици. Не знам откъде са ми попаднали, но този човек сигурно се е побъркал, засмял се Петър. Защото където се е чуло и видяло чорбаджия с пари да се шегува, пък и на това отгоре за нищо да пуска жълтици в пояса на сиромах човек. Чорбаджиите мислят, че и душите на сиромасите са техни. Ако попиташ сега, чие е магарето, с което дойдох, той ще ти каже, че е неговото. Разбира се, мое, обадил се чорбаджията. Ето, чули, ходжа, засмял се Петър. Ако го попиташ, чии са дрехите, дето са на гърба ми, и за тях ще ти каже, че са негови. И те, ходжа, и дрехите са мои, настоявал разгорещено чорбаджията. Ти наистина не си с ума си, присмял се и съдята на чорбаджията. Когато се върнали в селото, Петър съблякал дрехите, мекнал ги върху гърба на магарето и ги изпратил на чорбаджията, а жълтиците до една раздал на сиромас.